трябваше да говоря добре турски език, като тукашните хора, не с акцент, защото ми казаха, ти можеш да играеш в чужден странни роли, от чужд народ, от някъде, от чужбина си дошла аз в Истанбул, нали такава роля. Не можеш да играеш истанбулско момиче. Точно това ми казаха. Истанбулско момиче не може да стане от теб. Най-ценен урок до сега, от сегашния ви опит? Не трябва да вярваш толкова много на хората. Да. Мисля, че това не е само за филмовата индустрия, ами за живота. Тук не можах да намеря такова приятелство, толкова истинско, толкова добре, без да ми завижда някой или да има някакви задни мисли. Обичам България, винаги си идвам, когато намеря възможност. Добре, а свободно време? Нямам много. Аз не мога без професията си. Значи сте работохолик, Да. щастлив работохолик. Да. Аз съм също такъв и продължавам да работя. Сигурна съм. Фенската ви маса са милиони. Използвали ли сте си тази сила за друго, извън работата си? Примерно някъде да влезете, да прередите някой. Айде, това са обикновени неща. Аз съм актриса, мене с повече грим и с по-така, когато съм нагласена, не ме познават повечето хора, защото съм по-естествена на екрана. Заедно ще го покажем на зрителите. Чест е за мен, е невероятно удоволствие. Пред мен стои една очарователна дама. Чар строи от всякъде, енергия строи от всякъде. Хъс, отдавна ли е това, от дете ли сте така? Спомняте ли си детството, за какво мечтаехте? Благодаря за хубавите и милите думи. Знам, че това са думи само не просто казани, а наистина ме карате да ги чувствам тези думи. Не знам, винаги съм била енергично дете. Спомням си, много хубаво детство имах. Гюлсим от 11-ти блок, в дружбите, която имаше много добри приятели и все още съм с едни и същи приятели от България. Това мога да спомена, за което съм много благодарна. Много скъпоценни, искам да кажа, нали? Много добри приятелки имам. И поддържаме все още връзка. Много се гордеят с мен и мисля, че съм щастливка. Защото тук не можах да намеря такова приятелство, толкова истинско, толкова добре, без да ми завижда някой или да има някакви задни мисли. Но в България всички много се гордеят с мен, винаги са до мен и не защото съм звездата Гюлсим, а защото съм тяхната постигнала Гюлсим, така да кажа. Спомняте ли си, когато за първи път се качихте на сцената? Ами спомням си, да. Преди конкурсът Супермодел Ford Models съм участвала на няколко ревюта и в момента, като ме попитахте, си спомням за първото си ревю, на което бях участвала. Бях много притеснена дали ще успея да направя правилна походка, как ще се справя, всички хора ще гледат мен. И бях много малка, на 14 години бях. Нали. Но бях със същата височина и не изглеждах като 14 годишна. Може би заради това толкова рано започнах кариерата си като модел. Ма вие тогава сте били на тази височина? Ами да, пак бях доста висока, малко по-слаба бях. За актьорско майсторство не се иска да сме много слаби, както за манекенство. Какво ви помогна при прехода от България в Турция, от, да кажем, Рус, от вкъщи в Истанбул, за да можете да започнете и да стигнете до тук като актриса, вече обичана и позната по целия свят? Семейството ми много ми помогна, много ме подкрепяха, много вярваха в мен и мисля, че сама. Аз това, което чувствах, което усещах, нещото, което ме влечеше насам, но това не е само като как да го кажа, не е нещо като прищявка, иди ми да кажа, не знам дали е правилна дума. Нали, като малко дете, това искам, да, това ще взема и нали, да плача за него. Не, как мога да постигна? Как мога да достигна до това? Какво трябва да направя? Първото нещо, което трябваше да направя, беше да намеря връзка. Но каква връзка? Точна и правилна връзка. Защото в момента
Все още ги има тези, не само, предполагам, че и в България, и в Турция, навсякъде по света ги има тези работи, които не са правилни връзки, които могат да те докарат по лош път или по лоша пътека. Аз търсех правилната връзка, точната връзка и мисля, че я намерих. Намерих много добър мениджър и им казах, нали, искам да дойда и да стана актриса. Не ми повярваха. Никой не ми повярва, защото тогава не умеех и да говоря турски език. Ние вкъщи винаги сме говорили на български и още продължаваме да говорим на български с мама, с тати, с семейството си. Ние не говорим турски. И след това намерих тази връзка, дойдохме насам, но по този път трябваше да постигна други работи. Не беше достатъчно само това, че съм висока, хубава, слаба, красива, чаровна. Значи, много хора ме питат какво трябва да направя. Трябва да се развиваш. Трябваше за себе си, ако трябва да говоря, нали, да говоря добре турски език, като тукашните хора, не с акцент. Защото ми казаха, ти можеш да играеш в роли, чужден, странни роли, от чужд народ, от някъде, от чужбина си дошла в Истанбул, нали, такава роля. Не можеш да играеш истанбулско момиче. Точно това ми казаха. Истанбулско момиче не може да стане от теб. И аз бях много упорита, много труд, много... дойде ми на турски думичката. Давайте, ние ще пишем отново на титри, как може и ние да я знаем. Много емек, как го кажа, труд, да, труд е всъщност, труд. Беше ми трудно, много пъти съм падала. И все и още има моменти по някой път, когато не ми стигат силите, но, както казах, семейството ми много ме подкрепя, приятелите ми винаги са до мен и винаги успяват да ме вдигнат, когато имам нужда от тях. И така, научих турския, започнах актьорско майсторство да вземам уроци. Трудничко беше. А с какво не бихте се разделили никога? За хора, ако трябва да говоря, не бих искал никога да се разделям от семейството ми, защото ние имаме много голяма връзка, много силна връзка с тях. Може би защото съм далеч, не знам, но ние продължаваме. Преди да дойда тук, пак си говорих с майка ми, с сестра ми, влизам, ще правим интервю, нали, не се притеснявайте. Много ни е здрава връзката, така да го опиша, с семейството си и с професията си. Когато видя някой, така да го кажа, възрастен, нали, с опит, добра актриса или актьор. И наскоро бях в Анталия филм фестивала и там една възрастна жена, вече на възраст, получи награда за достойна актриса. И като я гледам на сцената и си викам, Аллах, моля се и аз един ден така да стана. И аз на тази година, на тези години да бъда една от тях, да продължавам да си правя професията, да продължавам да съм на екрана. Не искам да се разделям от професията си. Той е тръгнал и ще се получи. Дано съм жив и здрав да ръкопляскам отдолу. Дано. Тайна ли е сега? Как се подготвяте за определена роля? Процесът какъв е за подготовка за тези, които желаят да станат актьори? Ако станат такива, има ли рецепта за това? Ами трябва да повярваш. Когато дойде един сценарий, аз първо, когато започне да го четеш, трябва да се представиш, като книга ли да кажа. Не знам просто дали някой сега нормален човек, вие може да ме разберете много добре, ама дали някой нормален човек да ни каже, че че не съм добре. Да. Но когато започна да го чета с този сценарий, трябва да си го представя, трябва да се видя в този сценарий. Лично аз така работя. Ако се видя, да, виждам ли го това момиче там. Последният ми филм, Geçmişin kokusu се казва на турски, на български Мирис от миналото може да го преведа. Минава през 1995 година, когато се родих. Върнах се на годините, които бях родена. И там, когато го прочетох, когато видя тези сцени,
Виждах момичето, казва се Елена между другото, и представях си я как върви, как говори, как е облечена през 1995 година, как са се гримирали, какви дрехи са обличани. Това по този начин започвам. А след това вече дали има акцент, по какъв начин говори. Имаме се учители, с които разговаряме, които те ни подготвят. Примерно Елена, нали, беше християнско момиче в Македония. В Македония се проведоха снимките и малко така и сменихме нотите, така да го кажа, нали, на турския, да не говори перфектно, защото не е туркиня. След това, ако е нещо исторически сериал, имали съм специални учители, за които се подготвям за яздене, за стреляне, как се казва това? С лък. Да. В един друг сериал участва като таен агент с 2 пистолета бях, за него специално имахме отново, нали, как да го кажа? Подготовка. Подготовка, да, подготовка. Винаги имаме подготовки. Да не хванете пистолета от страна на дулото, примерно. Нали, едно момиче. Да. Ама много ме хвалише учителя ми, каза много добре, вика ти, нали, да не си вземала преди уроци, викам не съм, значи ми идва отвътре. Видимо, ние в Русе си гърмим всеки ден, шегувам. Извинявайте. Добре, ще питам сега за ритуали. Аз имам за излизане на сцена. От спорта, Надал, например, винаги, когато има почивка, нарежда шишетата с вода на точно определено разстояние. Това го прави по време на всеки матч. Да. Всеки си има, дали е ритуал, дали е нещо, което прави. Имате ли такова съзнателно? Защото подсъзнателно 100% нещо има, преди да стъпите на сцена и да започнете да снимате. Ами, не знам дали това е като ритуал, но това, мисля, че вече да, може да се нарече ритуал. Преди всяка сцена си мия зъбите. И това е от първия ми сериал. Още първия ми сериал, той също беше между другото исторически и си спомням много добре. Беше така сцена, нали, беше станало пожар и всички сме изцапани, нацапани, дрехите изпокъсани и аз си мия зъбите. И ме вижда режисьора и вика, Гелсим, какво правиш? И аз викам, мия си зъбите. Той ми вика, нямаш сцена за целуване, вика. Не трябва да изглеждаш добре. Аз викам, не, трябва да си ги измия. От него ден, много добре си го спомням, мястото, всичко си толкова добре спомням, ще вчера, е било преди 13 години, може би. До ден днешен съм така. Винаги си мия зъбите, преди всяка сцена. Като дойдете в България, ви чака подарък, четка за зъби, чиста нова, паста за зъби, шегувам се, не. Или добре. Реклама за четка за паста за зъби. Защо не? Ами да. Друго си мисля вече. Фенската ви маса са милиони. Аз следа в облака на медийните интернет пространства, че имате по цял свят фенове. Да. Имате си някой ментор, приятел, който да ви помага? Ами, в България съм много благодарна, че познавам Меги Савова. Тя е за мен много специален човек и още от първите ми стъпки преди, нали, за Русе, ако трябва да говоря за Русе, с Диана Поптонева започнахме и след това се запознах чрез нея с Меги. И до ден днешен с Меги винаги си разговаряме, винаги си говорим, питам я някои работи или тя ме пита. Благодарна съм, че познавам Меги, защото наистина на първия ми конкурс, даже преди Супермодел, бях участвала в един друг конкурс. Там тя го организираше отново и бях много малка. Просто пак много малка, на 14 години, но в началото на 14-те години, така да го кажа. Нищо лошо не съм видяла от нея. Само хубаво и само добро, само хубави насоки. Затова ще поздравим, ще се видим заедно, ще го покажем и на зрителите. Да. Как избираш ролята, която да играеш в сериал или в филм? И след това какво правиш, за да влезнеш и да играеш и да се получи това, което до сега си правила без грешка? Повечето сериали, не искам да кажа нещо лошо, но в повечето сериали някои от женските
роли само важат за любовни сцени или мъжа го виждаме как работи, как си има офис, кола или нещо такова. Момичето за него е само като предмет, как да кажа, как по водата. Придатък да го кажем, придатък, все едно. Да. Пътува като картина. Аз гледам, примерно, нали, пак последната ми роля, Елена. Не е само за любовни сцени, не е само за любов с някой мъж или нещо такова. Има ли работа? Да, тя беше архитект. Показваме ли това, че е взела, че е учила? Да, Елена беше учила в Германия, беше получила оттам, нали, образование, има си професия, стъпила е здраво на краката си. Един характер. Така искам да го кажа. Да. За мен това е много важно, защото не трябва да показваме на момичетата или на младежите, които ни гледат, че това е само един розов сериал с любов, че всичко е свързано с любов. Не е така. Аз съм човек повече към работа, за това може би. И много държа на това. И винаги до сега ролите си, които съм играла, са приличали малко на мен. Винаги са били здраво стъпали на краката си, винаги са били силни жени. Това за мен е много важно. А има ли роля, която преди да започнете да сте се притеснявали, да ви плаши? И какво сте направили след това? Дали сте я приели и играли? Ами, в началото не, но имах една роля, Аслахан се казваше, пак в един исторически сериал, който е много гледан, в цял свят е много гледан. Аслахан там започна като добра, след това я обърнаха изведнъж, стана лоша. И това много ме оплаши. В смисъл, досега хората ме гледаха с добри очи, всички, нали, ме аплодираха, харесваха. Изведнъж актрисата стана лоша, започна срещу главния актьор да е срещу него и започнаха хората да пишат лоши коментари за мен. Но с това как се справих, осъзнах го това, че когато хората ми вярват, значи добре си изигравам ролята, че наистина те влизат във филма, както така да го наречем, и че просто добре съм си изиграла ролята. Защото ако не бяха ми повярвали, нямаше да ги имаше тези лоши коментари. А щом ги има, значи добре, успяла съм. Лошите коментари са за добро. Направили сте ролята перфектно. Да, и затова след това започнах да вземам кеф, така да го кажа, като играя. Защото винаги във всичките ми сериали съм играла доброто момиче, невинното момиче, но тази, и то беше исторически, бие се, убива срещу мъжете сама, имаше цяла така армия и беше сама, нали, всички около нея. Тя каквото каже, това се правеше. Страшно много ме кефеше да я играя. Най-ценен урок до сега от индустрията, в която участвате? Имате ли до сега, от сегашния ви опит? Че не трябва да се доверяваме много на хората. Защото много сме ги чували. Много си хубава, много си красива, това така ще направим, това ще направиш. Вярваш и след това като не стане, голямо разочарование съм получавала. Не трябва да вярваш толкова много на хората. Да. Мисля, че това не е само за филмовата индустрия, ами за живота. Винаги трябва да има някаква лека стена между теб и отсрещния човек, защото, както казах в началото на интервюто, че не успях да намеря това, което го имам в България. Аз там имам 25 годишни приятелки. От първи клас, от предучилищната, от моя блог. Нали, тук не успях да го намеря това нещо и затова винаги си имам една страна. Добре, а свободно време? Нямам много. През свободното време, ако има малко такова, какво прави? Ами, опитвам се да си почивам през свободното време. Много ни е натоварена програмата. По принцип, когато започнем особено да снимаме сериал, 6 дни работим, имаме само един ден, в който се опитваме да си свършим работата, но аз никога не съм се оплаквала от това, защото аз съм тук за да работя, аз съм тук за да си върша професията. Между другото, професията не я виждам като работа, защото мисля, че това е начина ми на живот, така да го кажа. Аз не мога без професията си. Когато стана
без работа да не кажа, ами примерно период, в който не работя, аз тогава съм по-тъжна, не мога да се намеря, изгубвам се. Значи сте работохолик, Да. щастлив работохолик. Да. Аз съм също такъв и продължавам да работя. Сигурна съм. Сега сте популярна по целия свят. Тоест имате сила. Нека го кажа по-английски, без да го знам. Power. Като образ, като човек, който всички обичат. Използвали ли сте си тази сила за друго, извън работата си? Примерно някъде да влезете, да прередите някой. Айде, това са обикновени неща. Ползвали сте това, че ви обичат и познават хората извън професията си някъде? Аз съм актриса, която, даже аз това винаги съм го казвала, мене с повече грим и с по-така, когато съм нагласена, не ме познават повечето хора, защото съм по-естествена на екрана. И много от хората ме виждат и ме чувстват като човек от тяхната маса, от тяхната суфра, така да го кажа. Спомням си един ден, когато бях за нещо разстроена и влязах в бензиностанцията да зареда, нали, колата. И човека, като ме видя, не можа да повярва. И той ми вика Дилек с името, нали, от един сериал, в който бях участвала. Дилек, много те обичаме, ти си нашето момиче и така нататък. Ти просто не можеше да повярва човека, че съм пред него, че съм аз, че съм жива, защото в него сериал бяха ме убили. И толкова много енергия ми даде. Излязах с огромна усмивка от тази бензиностанция. Затова винаги, ползвала съм това, нали, ако трябва да се върнем към въпроса ти, но по някой път ги ползвам по-скоро за това, за да помогна и на някои други хора, не само за себе си. Да. Примерно, бях си купила едни обувки. Тези обувки бяха скъсани. И аз, като им казах, като видяха коя съм, защото им писах от социалната мрежа и като ме видяха коя съм, веднага ми отговориха, веднага казаха, ще ви изпратя нови обувки и така нататък, ще ви платим, ще ви върнем парите. И аз им казах, вижте какво, това го правите, защото аз съм Гюлси Мали. А ако бях един нормален човек, щяхте ли да го направите това? Това за мен е много важно. Затова винаги се опитвам не само за себе си, а и за другите хора, да им помагам по някакъв начин или да дам урок от срещния човек. Успях ли да обясня това, което иска да кажа? Разбрах го напълно. Трябва да се помага. Да. Има ли нещо смешно, което се е случило и няма да забравите до сега снимките, които сте имали? Качваме се на един мотор. Обаче мотора трябваше да е много стар. Нали? И аз да кажа, вау, винтъдж мотор, хайде качиме и да ми се развеят косите, нали? Да вземем зад нас вятъра да ни повее. Обаче мотора не работеше. Не тръгна. О, Боже, направо се върнах като флашбек. Пуснаха ли вентилатор и това ви е мен? И не може да тръгне, не се качихме и аз 100 пъти наново и викам, айде качиме на мотора, обаче не може то, като знаем, че не отива мотора. Вие се смеете, дано да го има запис, това да след време има го, да си го пуснете като... Да, има го като сцена и след това ни качиха на платформа и така взехме вятъра зад косите си. Обаче нещо сериозно, ако се събудите една сутрин и разберете, че може да говорите само с фрази от филми, ваши или други, които сте гледали, с каква фраза бихте започнали деня, когато станете? Значи не мога да кажа за започване на деня, но искам да кажа едно изречение, което винаги ми е давало стимул и много ми харесва и мисля, че е правилно. От книгата "Алхимик" на Пауло Чехо. На турски го знам, а на български... Кажете го на турски, аз се опитам да го преведа. На български искам да го кажа, когато един човек желае нещо, целият свят, така да го кажа, започва да работи върху тези мисли, за да го осъществи. Аз това много го усетих и мисля, че съм го изживяла. Мислите, които ги усещаш, които ги изпращаш, позитивни, добри, хубави, bütün dünya işbirliği yapıyor gerçekleştirmek için. Целият свят прави сделка, за да ги осъществи. Тоест ти дава сила, обединява се, за да може тези мечти
да станат реалност. Тези мисли, мечти. Да. Тоест, ставайте добри, мислете добро, за да може и света да бъде на ваша страна. Да, точно така. Боже, какъв преводач съм се родил. Нови проекти какви имате? Като нови проекти, какво да очакват хората? Ами последно, както споменах преди малко, заснехме филм в Македония, в Скопие. Даже оттам се прибрах за България, първо за София се... Чакай, че ме обърка. Брат ми е тук и брат ми, понеже и той иска да стане актьор по мой път и в този филм участва и той. Това иска да ми каже оттам с една малка сцена. Започна... Той ще дойде и той в България да му направим едно интервю за тази сцена. Да, защо малка, ма голяма роля. И там участва главната роля на Елена. Този филм ще го дават през януари месец по кината. Да. За нов сериал имаме в момента много хубави срещи, но отново ще минава през 1970 година. Да не казвам името. Дойде ми една шега, аз така съм устроен, дано никой не се обиди, ама... Значи Елена, вие играете в Северна Македония. Да. Значи утре ще четем в тяхната преса, че Троянската война се е водила в Северна Македония за хубавата Елена. И нищо чудно там да преместят Троя. Ние сме щастливи, че сте ни гостенка. Да се виждаме у нас и по света ще бъде факт, но кого бихте искали да поздравите сега в България? Ами, искам да поздравя на първо място семейството ми, които съм сигурна, че като ме гледат от тук ще се разплачат, защото те винаги плачат, защото много се гордеят и много се гордеят с мен, знаеш ли, защото аз и тук го казах преди известно време това. Когато бях започнала този път, много хора не ни подкрепяха. Много хора намираха мълна на баща ми, че е способен и че ме подкрепя, за да започна да вървя по този път. А сега много от тези хора искат децата им да бъдат като мен и ме вземат за пример. Затова тежко ни беше, сложно ни беше, трудно ни беше, но се радвам, че с отворено чело казват тук. На български има ли такова нещо? Има такова нещо, Има ли, да. Открито чело го казваме ние. Да. Тоест... С чиста съвест, с чиста душа, мога да кажа, че постигнахме това, което всички ни казваха, че нямаше да го постигнем. И затова искам на първо място отново семейството си, приятелите си, вас, вашия канал, Слави, защото преди това съм казвала, даже наскоро в Русека бях казала, нали, че слушам негови песни и че много ми харесва. Даже за Елена, когато се подготвях, слушах от тях песни. Не съм забравила България. Много хора си мислят за това, че съм забравила или че може би съм се променила, но не съм се променила. Даже приятелите ми също го казват. Ти си същата Гюлсим, затова продължаваме да те обичаме и да се гордеем с теб. Обичам България. Винаги си идвам, когато намеря възможност. Лятото съм винаги в Русе, даже с 2-3 месеца стоя, нали, подред. Не съм забравила страната си, родното си място. Затова искам да поздравя всички оттам, всички, които ще ни гледат, всички, които се гордеят с мен и се радват за моите успехи. Благодаря ви, невероятно удоволствие беше за мен. Ще се виждаме по света и у нас. Разбира се. Уважаеми дами и господа, Гюлсим Али ми беше гостенка и аз си бях на гости. Махам на някъде, пък те ни махат без да ги видим. Благодаря. Много благодаря отново.